Ела, приятелю, и лопата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 но всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано. Нищо. Дигни го нагоре към ластичка. Тази лазърка, здравей минучка. Ще прави минучка. Нали? Вече? Забърса? Благодаря. Бъдете здрави, спазвайте диците. Благодаря. Много приятно. Нека по-напред. Можем ли днес, тук и сега, ти или аз, да осветим мрака в нощта, да пресушим детска сълза, да подарим любов и надежда. Ако си дал на гладния, дори трошен заглед от своя хляб, ако си дал на скитника, дори изкрица огън от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал от себе си.
Я си вземи късмет. Нашата писменост е с божествен произход, а нашият народ е благословен. България е земя на силни хора, на смели сърца и непоколебима вяра. През вековете сме преминавали през изпитания, но винаги сме устоявали, защото сме заедно. Българинът носи в себе си силата на предците, мъдростта на книгите и добротата на сърцето. Ние сме народ, който знае как да подаде ръка в труден момент. Народ, който не забравя своите корени и винаги е готов да застане рамо до рамо с братята и сестрите си. Днес сме тук, за да покажем, че когато сме едини, можем всичко. Защото България не е просто земя. Тя е дом. Тя е сърце. Тя е светлина. Нека пазим тази светлина и нека я предаваме.
си една от тях, а ти да ви откриеш хиляди възможности. Не сме ги изпуснали, да направим нещо малко, но за някой път. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Карахме изгорени и боли, бяхме сами. Колко малко мили от големите мечти. Карахме изгорени, но може да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно. Много малко трябва, хиляди различия. Ако мислиш сразен съм, сразен си. Ако мислиш не смея, не смееш. Ако казваш бих искал, но си мислиш не мога, просто няма как да успееш. Аз мога.
винаги се ражда искра. Искра на надежда, на вяра, на ново начало. И точно както пеперудата разтваря крилете си от пашкула, така и една добра идея се нуждае от светлина, за да полети. Днес тази светлина сме всички ние. Всеки, който вярва, че малките жестове създават големи промени. Всеки, който подава ръка, без да чака отплата. Светлината, която запалихме днес, е повече от символ. Тя е обединяващата сила на доброто. Както пеперудата се ражда от пепелта, така и всяка добра идея се нуждае от малък полъх, за да разпери криле. Тази вечер ние сме тук, за да направим света малко по-добър, да подарим усмивка, да помогнем на тези, които мечтаят, но се нуждаят от подкрепа. Защото добротата е пътят към светлината. Доброто има много лица. В поезията, в изкуството, в делата ни. Но има едно място, където то винаги живее – в сърцата ни. А сега ви предлагаме да усетим добротата в думите на великите поети. Слова, които вдъхновяват и ни напомнят колко важно е да бъдем хора. Къде живее добротата? Дали в сън или в спомен? Но тя е празник за душата и търсиме в света огромен. Къде се ражда топлината? Дали докосва на едно? Но тя топи леда в сърцата и радва всяко същество. Къде ни чака любовта? Дали по пътя има знак? Но винаги безсмъртна тя ще осветлява всеки мрак. Къде умира гордостта? Дали от срам или от позор? Слугиня тя е на греха, не чакайте хвалебствен хора. Вървим към своята Голгота. Разпънахме го без вина. Какво е без любов в живота? Без доброта и топлина. Познали? Усмихната и доверчива. Върви по пътя си, раздава топлина. Раняват я, но не унива. Наричана е с много имена. Не се натрапва, търпеливо чака. Обича малките и простички неща. Като звезда изгрява тихичко в мрака, а сутрин се превръща в светлинка. Познали я? Това е добротата, създадена преди света. И днес се ражда на земята като месия за човешката душа. Не е изчезнало доброто. То винаги било е в нас. Дълбоко не иде под реброто и буди се в труден час. Наскоро къща се запали и всичко в нея изгоря. Доброто свика своите хали и днес е като нова тя. Доброто никога не чака
да бъде призовано то, а грее като слънце в мрака, защото просто е добро. Последваме ли светлината безкорисно и от сърце? Спокойно ще ни е душата и ведро нашето лице. Не е изчезнало доброто, усещаме го всеки ден. То тлее, скрито под реброто, и с него си благословен. Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за късчето хляб, когато от всякъде кой както свари, препъва те с крак и ти удря шамари. Не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жило злото, в човека все пак побеждава доброто. Какво е охолство? Какво са пари? Пред светлата участ да бъдем добри. Когато в сърцето ти гняв се надига, кажи си много кротко думата «стига». И вярвай, че пак ще спечели двобоя с лошите мисли усмивката твоя. Защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Те не идат от космоса. Те родени са тук. Но сърцата им просто са по-кристални от звук. И виж, ето ги, литват над балкони с парне, над кълта, над сгорията в двора, и добре, че се срещат единици поне от вида на хвърчащите хора. А ние ги бутаме някакси, и жени ни влекат, а ние пием коняка си, убито в някакъв кът. И говорим за глупости, важни вирейки нос, или с израз на снобска умора. И изобщо стараем се да не става въпрос за вида на хвърчащите хора. И е вярно, че те не са от реалния свят, не се срещат на тениса, нямат собствен фиат. Но защо ли тогава нещо тук ни боли, щом ги видим да литват в простора? Да не би да ни спомнят, че и ние сме били от вида на хвърчащите хора. Видях го вече. Зная, че е там. Когато си безкрайно тих и сам. И повален, но не прекършен. Когато си замръквал уморен от всички задължителни илюзии, от целия изкуствен плен, от болката на думи чужди, от тежките присъди и очаквания, от мислите, така неподредени, от сдържането, да не се оплакваш, да бъдеш силен и да имаш време. Макар светът да е потънал в страх, макар да е заровено дълбоко, видях го вече и те разпознах. Ти носиш го в себе си, доброто. Когато си на дъното, на пъкъла, когато си най-тъжен и злочест, от парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Светът, когато мръкне пред очите ти и притъмнява в тези две очи, сам слънце си създай и от лъчите създай се стълба и по нея се качи. Когато от безпътица премазан си и си зазидан в 4 стени, от всички свои пътища премазани,
Нов път си направи и сам тръгни. Трънлив и зъл е на живота ребуса, на кръст разпъва нашите души. Загубил всичко, не загубвай себе си, единствено така ще го решиш. Доброто е навсякъде около нас. В малките жести, в топлите думи, в протеклите ръка. Често си мислим, че за да направим света по-добър, трябва да извършим нещо голямо, значимо, незабравимо. Но всъщност истинската доброта се крие в простите неща. В усмивката, която подаряваме на някого, в помощта, която предлагаме без да чакаме отплата, в разбирането и подкрепата, които даваме на тези около нас. Доброто има невероятната способност да се предава. Като пламък, който запалва нови и нови искри. Една добра постъпка може да промени нечий ден, а понякога дори и нечий живот. И най-прекрасното е, че добротата не изисква нищо в замяна. Тя просто съществува, расте и се умножава. Стига да й дадем шанс. Днес нека си спомним, че всеки от нас има силата да направи света по-добър. Със сърце изпълнено с доброта може да е светлината, от която другите имат нужда. И точно така, вдъхновени от тази светлина, нека се потопим стихотворението на Свилена Димитрова. Едно поетично послание, което ни напомня да предаваме нататък добротата. Здравей, ти казвам в този слънчев ден. Усмихвам се, подавам си ръката, не се сопи. Усмивка дай на мен, върви, предай нататък добротата. Защо си тъй унил и омъчнен? Навярно се страхуваш от зелената. Човекът от любов е сътворен. Върви, предай нататък добротата. Аз зная, никой лош не е роден. И има светло кътче в душата. Нещастен е човекът озлобен. Върви, предай нататък добротата. Усмихна се. Вече си герой. Готов си да се справиш с длината на слънцето, с лъчистия порой. Върви, предай нататък добротата. Доброто не е просто дума. То е действие, усещане, мост между хората. Понякога идва в най-неочакваните моменти и от най-непознатите хора. Понякога дори една малка проява на човечност може да остави следа в сърцето ни завинаги. Добротата не е просто избор. Тя е сила, която ни свързва и ни прави по-добри хора. Доброто има много лица. То е усмивка в труден момент, подадена ръка, топла дума. А едно от най-красивите му проявления е приятелството. Тази невидима нишка, която ни свързва, прави ни по-добри и ни учи да бъдем по-добри всеки ден. Приятелите с черти познати не носят на ревера си емблема. Откриваме ги само по душата. Опора, що ни дават, без да вземат. За себе си мълчат, но ни изслушват. Разделят нашите грижи, своите ризи. Приятелството не е бар задушен, в който хора влизат и излизат.
Приятелите ни без думи казват и всички провинения прощават. Отиват си любови и омрази, приятелите винаги остават. Те не ценят по титли и услуги, а внасят ред в душите ни човешки. Останалите са в графа и други, като допуснати печатни грешки. Приятелят е като брат. Той е до мен в студ и мрак. Той е до мен, когато съм в тъма и ме подкрепя за ръка. Аз чувствам неговата топлина и знам, извира от душа. Приятелю, без тебе съм загубен, без тебе съм половина, непълноценен и непълен. От малки свикнахме двамина. Ти до мен винаги те има. Казвам, че си пръв приятел, но те чувствам като брат. Ти си повече от роднина. С теб сме сплитам като впряг. Заедно споделяме нещата и се борим със съдбата. Казва се приятел пръв. Но защо е той такъв? За това, че е пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и бед се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб леда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е пръв. И дори да си богат, и прочут, и знатен. Страшно е на този свят да си безприятел. С 4 очи света по-добре се гледа. И е двойна радостта в битка и победа. В дни на болка или скръб нищо страшно няма. Щом с приятеля на гръб носите ги двама. Ако е в немилост той, сам и изоставен. Няма ли да влезеш в бой, даже и неравен? Няма ли да отречеш титли и успехи? Няма ли да му дадеш своите доспехи? Че макар да си богат и прочут и знатен, страшно е на този свят да си безприятел. Добър приятел трудно се намира, а щом загубиш го, душата ти умира. Че приятеля е по-скъп от всичко и между тях има нещо мистично. Приятели много за веселба, но не и за мъка, незгода и беда. С приятелството трябва да се внимава и да не се прекалява. Използва ли те, той не е приятел. Той е само един твой предател. И щом добър приятел имаш ти, много внимателно го пази. Един от най-ценните уроци, които животът ни дава, е вярата в собствените ни сили. Именно тази вяра ни води напред, дори когато пътят изглежда труден. Стихотворението "Аз мога" обедини учениците от 12 клас, вдъхнови ги да сътворят този концерт и да повярват, че няма невъзможни неща. Ако мислиш сързен съм, сързен си. Ако мислиш не смея, не смееш. Ако казваш бих искал, но си мислиш не мога, просто няма как да успееш. Ако мислиш, че губиш, загубен си, ще ти каже светът без опойка.
Успехът се крие в твоята воля и в умствената ти настройка. Ако мислиш назад съм, назад си. Който мисли високо не пада. Просто трябва да бъдеш напълно уверен, щом си тръгнал да дириш награда. Не най-силният, нито най-бързият обязателно дават залога. Но човекът, който печели играта, е този, който мисли. Аз мога. Доброто е искра, която запалва светлината в сърцата ни. То е силата, която ни обединява, прави ни по-човечни и ни води напред. Тази вечер доказахме, че когато сме заедно, можем да променяме света с жест, с усмивка, с протегната ръка. Нека тази доброта, която споделихме днес, не остане само в тези мигове, а продължи да живее в делата ни всеки ден. Защото доброто е избор. Изборът да бъдем хора. А вие? Тази вечер заедно преживяхме едно вълшебно пътешествие, изпълнено с доброта, вдъхновение и талант. Доброто оживя чрез музиката, танца, словото и светлината, които споделихме. С вяра в доброто и с обединени сърца сме се събрали тази вечер. Този концерт е повече от изкуство. Той е жест на подкрепа, съпричастност и надежда. Целта на благотворителния концерт рецитал бе да помогнем на абитуриенти в нужда. Млади хора, които мечтаят да продължат напред, но срещат трудности по пътя си. Вярваме, че със събраните средства и вашата помощ идеята ни ще се реализира. Нека заедно вдъхнем вяра, че бъдещето е възможно, когато зад гърба ти стои човечност. В света няма по-голяма сила от взаимната подкрепа. Тя издига, когато всичко друго се руши. Благодарим ви, че помогнахте да реализираме нашата идея. А сега е време да аплодираме всички, които направиха тази вечер толкова специална. Нашите невероятни участници. Те вложиха сърцето си, труда си и мечтите си, за да подарят на вас, нашата публика, мигове, които ще останат незабравими. Участие в концерта взеха Йоана, Бистра, Лолит и Сиян. Даная и Цветелина. Участие в организацията взеха Здравка, Димитрина и Александра. Участие в представа взеха Анна, Антония, Кремена, Десислава, Борислава Василева, Борислава Панова,
Борислава Георгиева, Веселин, Звездалина, Мирела, Рая, ние, Наталия и Ивайла. Благодарим за специалното участие на Петър Петров, Пепе и Рая Милиева, както и на господин Виктор Кунчев, Любомира Мушнакова и Виктория Димитрова, духов оркестър към Общински детски комплекс Людмила Живкова и с любезното съдействие на нашия озвучител Ивайло Недялков. Те не само ни подкрепиха да реализираме нашата идея, но и ни научиха на нещо много по-важно – как да предаваме нататък добротата. Този концерт нямаше да бъде възможен без подкрепата на нашите всеотдайни учители – госпожа Вероника Димитрова и госпожа Лиляна Кунова, класни ръководители на 12 клас, госпожа Вероника Иванова, госпожа Давелина Петрова и господин Марко Кръстев. Ръководството на училището, представители на Обществен съвет, господин Бойко Станчоев и не на последно място, община Оряхово. Господин Расен Добрев ще сподели впечатленията си в днешния концерт. Добър вечер. Не знам как да започна и асоциацията ми е изключително грешна, най-вероятно, но във времето, в което всяка вечер, гледайки телевизия и новини, чуваме думата армия. В най-грозния смисъл, но за съжаление човечеството така е структурирано, че тя съществува. Имам предвид войниците, които воюват по фронтовете. И не знам защо моят мозък ме препрати, че аз като кмет на мирен град Оряхово, имам тази армия зад мен от млади, красиви, изключително умни и много добре подготвени ученици, млади хора. Тази армия не е само моя, тази армия е наша, тази армия е ваша. И ние трябва да бъдем горди с тях. Защото от най-малките до най-големите, които взеха основно участие в днешният концерт рецитал, израснаха пред нашите очи. Всички ние сме в тази сграда по много и различни поводи. Повечето от тях традиционни. 3 март, 24 март, 1 юни, 15 септември, 21 ноември. Днешният повод е съвсем различен. Той не е знакова дата от българската история. Той е иницииран от добротата в сърцата на участниците и най-вече на всички организатори, които бяха споменати по-малко. Намирам различния ден и различния повод като нещо, което ме вдъхновява. Благодаря ви, господин Кунчев. Започвам по старшинство, защото господин Кунчев винаги стои в основата и ако трябва да почитаме не просто по-възрастните, много по-опитните и тези, които са в основата на всичко, което върви, до най-малката, моята внучка Рая, всички вие дадохте стойност на днешния ден, изключителна стойност, защото тази благотворителна кампания беше проведена с поезия, а тя е много ценна и наистина съм убеден, липсва на много от хората, които виждам в тази зала. Бъдете здрави, гордейте се с нашите деца, аз съм горд, не мога да говоря повече.
Господин Цветанов, и на вас също искам да благодаря, госпожа Михайлова и господин Петров, който се пада зад мен, човекът с страхотния глас. Ще използвам името Петров. Всички ви знаят като Пепе. Да сте жив и здрав. Благодаря, че бяхте наш гост. Благодаря. Жив и здрави, брат. Благодаря. Впечатленията от днешния концерт ще сподели и Пепе, нашият гост и вече приятел. Благодарим му, че прие да се включи безвъзмездно в нашата кауза. Добър вечер и здравейте на всички. Когато Вероника се свърза с мен и ме покани да бъда част от тази благотворителна кауза, нямаше и секунда, в която да се поумия дали ще дойде или не. Веднага приех, проверих календара си и датата беше свободна. Имам проект, който ще започне и беше планиран да започне точно няколко дни след тази дата. Някак си така се случи, че проектът го изместиха за по-рано и аз нямаше да мога да дойда. Разказвам ви тази история, защото в живота ни никога нищо не е случайно. В последния момент проектът се отложи с точно толкова дни, че аз днес да мога да бъда тук и да бъда сред вас, защото вие сте тези, които са ме вдъхновили да споделям поезията на нашите велики автори и да предавам дълбочината, пречупна през моята призма. Това, което вие правите, връща смисъла и дава надежда за България. Защото България са те, България са децата. Защото бъдещето на България стои и ще остане в техните ръце. А България е преживяла какви ли не трудности и през вековете не се е загубила. Били сме преди хиляди години на тези земи и сме се скитали из света широк. Днес сме тук и се наричаме българи. И това, че ни има, е вярата, добротата, съпричестността и несумниния дух на българина. Искам да ви поздравя още веднъж и да ви кажа, че това, което ви предстои, няма да е лесно. Със сигурност ще се сблъсквате с много трудности. Със сигурност живота ще ви показва грозната си страна. Но това само може да ви вдъхнови да продължавате напред и аз съм сигурен, че вие ще продължавате. Защото в света, в който живеем, все по-малко обръщаме внимание на точно тези неща, които докосват сърцето и душата ни. Все по-малко хора на вашата възраст отварят книгите и четат поезия. Все по-малко я споделят. А авторите, които ние имаме, са ни завещали думите си, за да бъдат предавани. И това, което вие направихте днес, е да продължите тяхното дело. Помнете едно. Успехът винаги идва късно, но никога по-рано. Аз съм сигурен, че вашият успех предстои. Затова дързайте. А какво по-хубаво от това да завършим празника с нещо, което ни обединява от векове – българското хоро. Защото когато се хванем ръка за ръка, ставаме по-силни, по-устойчиви и по-близки. Така както само българите умеят. С усмивка, с ритъм и със сърце. В знак на единство, нека всички заедно извием едно голямо българско хоро. Да предадем нататък добротата и да я поведем в кръг от музика, ритъм и надежда. Заедно можем! Моля всички присъстващи да се отправят към площад Геко Илиев през централния вход.
Чака до 12, след 12,